Математиката, освен наука, е и език. Затова е важно да знаем термините в математиката. В това видео ще надникнем в едно от помагалата от серията Математика с думи. Първият работен лист съдържа игрословица с термини от даден раздел и таблица за тяхното записване. Знаенето на термините е важно, но те трябва да се свързват с математически обекти. Затова втория работен лист съдържа изображение, от което всеки трябва да намери примери на термините от първата задача. Отношенията между обектите, описани с термините, са важно знание при решаването на всяка математическа задача. Затова на третият работен лист трябва да се опишат различни отношения между обектите, описани с термините. Някои от тези отношения са изпълнени винаги, други понякога, а трети никога. На четвъртият работен лист имаме кръстословица. Откриването на термините в кръстословицата е формулирано чрез задача, описваща някакво свойство или връзка между математически обекти. Математика с думи е серия от помагала за прогимназия с теми от учебното съдържание. Те са със степен на сложност между лесна и средна и могат да се използват за обобщение, преговор или упражнение в съответния раздел. Можете да свалите дигитално копие с работни листи, готови за разпечатване на принтер от нашия онлайн магазин. Приятно преподаване!